Земята е дом на повече от 7 милиарда души с различна култура и език. Хората постоянно се преместват и в много страни броят на имигрантите се увеличава. Тези културни различия често са пречка за доброто общуване. Въпреки това, по целия свят има хора, обединени от чистия език на истината. Всички те радостно се възползват от духовна храна, подготвена на време и превеждана на езици, които докосват сърцето им. Как се извършва тази работа? И как можеш да участваш в изпълнението на пророчеството, че вечната добра новина ще бъде съобщавана на всеки народ, племе и език? По света днес се говорят над 6000 езика. Макар че някои хора може да говорят по-разпространен език, защо е важно да научат добрата новина на родния си език? Да учиш друг език е упражнение за ума, но към думите, които учиш, може да не изпитваш същите чувства, каквито изпитваш към родния си език. Когато бях в Таити, там хората говорят таитянски и френски. С жена ми разговаряхме с едно семейство, жената говореше малко английски. Попитах я, кой език ти е по-лесен, френски или таитянски? Тя каза, еднакви са ми. Попитах, на какъв език сънуваш? И на двата. Тогава казах, а на кой език се караш на мъжа си? Таитянски. Тази случка показва, че езикът е нещо близко до сърцето. Езикът, който говорим, когато се храним, когато изпитваме силни емоции по даден въпрос. На този език обикновено е най-добре да чуем истината за първи път. За да може добрата новина да стигне до всички тези народи, е нужен точен превод на библейската истина. Но къде и как се извършва тази преводаческа дейност? Тя се извършва от хиляди доброволци в различни обстоятелства по целия свят. Много преводачески екипи работят в местните клонове на свидетелите на Йехова, а други в преводачески офиси за предпочитане близо до мястото, където се говори даденият език. Например, в град Мзузу, в северната част на Малави, екип от 16 преводачи работят в сграда, която преди е била мисионерски дом. Те превеждат на езика тумбука и затова живеят в района, където почти 1 милион души говорят този език. Преводачите и другите, които са назначени да им помагат, започват деня заедно с духовно обсъждане. Време е да започнем сутрешното поклонение и за това ще помолим брат Мионянга да прочете стиха за деня. След това те започват работа на малки групи. Първата стъпка е старателна подготовка. При подготовката четем внимателно целият текст заедно с стиховете и ако има някакъв труден отказ, мислим как можем да го преведем. След това започват с превода. Един превежда, друг сравнява превода с английския, а трети проверява дали текстът на тумбука звучи естествено и е лесно разбираем. Това е трудна работа, която си има своите предизвикателства. Понякога в статиите се обясняват неща, които са известни в другите страни, но са непознати в Малави. Използват се примери, които хората тук не могат да разберат, защото не са виждали такива неща. Ако запазим примерите, без да мислим за читателите си, е много вероятно те да не схванат мисълта. Организацията на Йехова обаче ни помага в това отношение. Постоянно получаваме обучение, за да разбираме английския и да превеждаме не думите, а мислите. Така че, когато братята ни получат изданието, да го разберат и да се насърчат. Преводачите в отдалечените райони изпитват голямо удовлетворение, виждайки думите на истината в печатна форма и отклика на хората.
Приятно ни е да проповядваме с изданията, които сме превели. Докато превеждаш, не си много сигурен как ще реагират хората, като прочетат статията. Ще я разберат ли правилно? Но когато проповядваш с тези книги, когато покажеш на хората списанията, реакцията им ти казва, че преводът ти е добър. Екипът, който превежда на маянски език, се намира в град Мерида, на полуостров Юкатан в югоизточно Мексико. Така преводачите живеят в района, където над 900 000 души говорят този език. За да подобрят работата си, преводачите редовно интервюират местни брати и сестри майи относно точността и смисъла на някои трудни за превод изрази. Този метод е необходим, защото на такива местни езици или на жестомимичните езици, на които превеждаме, няма справочници. Има много малко писмена информация. Преводачите не разполагат с речници, енциклопедии или вестници и не могат да търсят в интернет как се изразяват идеите или как се използват някои думи. Така че такова допитване до читателите е необходимо, за да може преводачът да е сигурен в това, което пише. Разбираме кои думи вече не се използват толкова и кои са по-разпространени в района. Преведените издания дават добри резултати. Например, през 2005 година в Мексико имаше 116 маянски сбора. Когато през същата година бяха издадени брошурата "Изискванията" и книгата "Библейски разкази", само за 8 месеца бяха основани 42 нови сбора. Напоследък усилията се насочват към по-малките езикови групи. Например, в Канада, индианците, живеещи в резервата Блът, чуват посланието за царството на езика Блекфут. Един сбор с около 50 вестители в Южна Албърта проповядва на население от над 15 000 души. Те покриват този обширен район с ограничен брой издания на езика Блекфут. Преводаческият екип работи в дома на Бърт Толман. Брат Толман е от племето Блекфут и заедно с други, на които този език е роден, полагат усилия да преведат повече издания за службата. Заглавието на трактата е "Можеш да се довериш на Създателя". Той е написан специално за индианци. Когато го отвориш и погледнеш илюстрациите, виждаш снимка на индианския вожд Джозеф. Хората веднага приемат това. А на красивата райска картина всички са индианци. Обикновено тя им напомня в какви условия са живели в миналото местните хора. Но ние винаги им казваме, че това е обещанието на нашия Създател за бъдещето. И това наистина докосва сърцето им. Те са чували много неверни неща от християнството и от други религии. Заради недоверието, което са развили през годините от опита си с християнството, им е много трудно да вярват на различни от индианските религии. Много от индианците в миналото са били наранени от неспазени обещания. Така че този трактат им помага да разберат, че има Създател, който не нарушава обещанията си. Всичко, което е обещал, се е изпълнило. Затова могат да вярват и на обещанията му за бъдещето. Когато им покажем, че имаме нещо специално за тях на езика Блекфут, очите им светват. Толкова са щастливи, сякаш казват: "И това е за нас?" Спомням си едно момиче, когато й показах трактата за Създателя, тя го взе от ръцете ми. Погледна го и каза: "Искаш да кажеш, че това е направено специално за индианци? Направено е за нас?" Отговорих: "Да, за вас е." Тя го гледаше, разлистваше го, беше направо смаяна. Само повтаряше: "Еха." Беше много приятно да видя тази реакция, защото те чувстват, че са специални, че Създателят наистина мисли за тях, че не са просто отхвърлени или забравени. В годишника четем случки от други страни, където се полагат големи усилия, за да се помага на хората, и никога не сме си мислили, че ние като индианци ще бъдем част от това.
Но да виждаме цялото това внимание е приятно и много насърчително. Така и ние искаме да даваме най-доброто от себе си, за да помогнем на колкото се може повече хора. Това не е обикновена пратка с литература за клона в Кигали, Руанда. Съдържанието й е преведено тук, отпечатано е в Съединените щати, пренесено е с кораб до Южна Африка, след което е пътувало 8 дни с камион, за да стигне до крайната си цел. И днес ръководното тяло се радва да обяви издаването на пълния превод на новия свят на свещеното писание на Киняруанда. Inteko nyobozi yishimiye kubatangariza ko Bibiliya yuzuye ubuhinduzi bw'isi nshya yasohotse mu Kinyarwanda. Толкова бях щастлива, че ми се искаше да стана и да танцувам, но нямаше как по време на доклада. Бях много щастлива. Как да обясня? Вчера, когато беше обявена Библията, се разплаках от радост. Сякаш очакването разболя сърцето ми и когато желанието ми се изпълни, сърцето ми оздравя. Онова, което желаях, беше Библията, която чакахме от години. Сега, след като желанието ми се изпълни, сърцето ми вече не е болно. Сега те могат да четат ясно Божието Слово на езика на сърцето си. Изпитах неописуема радост. Погледнах към небето и благодарих на небесния ни баща. Трудно ми е да опиша как се чувствам. По-щастлива съм от всякога. По време на доклада едва не заплаках от радост, че вече имаме Библията на Киняруанда. Ще продължавам да благодаря на Йехова и да вярвам на организацията му, защото виждам, че тя е реална и международна. Издаването на Библията докосна сърцето ми. Щях да се разплача от радост. Не знам как да изразя чувствата си. Това надхвърля очакванията ми. Преведените материали, които са на разположение безплатно и се издават чрез доброволни дарения, дават добър резултат в службата. Много съм признателна за нея. Ще ми помогне не само в службата, но и в личното изучаване. Нямам търпение да я прочета цялата. Тази Библия ще ми помогне в личното изучаване, а също и в службата, понеже ще я използвам с увереност, като знам, че където и да я отворя е преведена точно. Това много ме радва. Ще бъде удоволствие да я чета, понеже е лесно разбираема. Преди четяхме други преводи, които използват остарели думи, трудни за разбиране. Но мисля, че тази добре преведена Библия ще ни помогне да прилагаме онова, което научаваме, за да се приближим още повече до Йехова. Повечето руандийци не говорят чужди езици, а само киняруанда. Когато получат издание на своя език, интересът им към добрата новина нараства. Неотдавна други нови издания в Руанда дълбоко развълнуваха нашите братя. Когато беше издадена новата песнопойка, пяхме песента за Възкресението. И накрая братята плачеха. Познайте защо? Защото разбираха какво пеят. Защо не плачат, когато пеят на френски? Те разбират думите на песните, но на чужд език е трудно посланието да докосне сърцето. Майчиният език обаче въздейства на чувствата. Когато получихме песнопойката на Киняруанда, това беше най-радостният момент в Бетел. Сестрите бяха толкова щастливи и пееха заедно с силен глас. Понеже ние работихме в офисите, си чудихме какво става. Сестрите ни казаха:
Преводачи, много сме ви благодарни за работата. Това силно ме развълнува. Вече над 1 век свидетелите на Йехова придават голямо значение на превеждането на библейската истина. При подготовката на този филм превеждахме на повече от 600 езика, като този брой постоянно расте. Никоя друга организация дори не се заема с такава задача. Списание Стражева кула се превежда на над 200 езика и на около 50 от тях е единственото списание, което се издава редовно. На много други езици литературата на свидетелите на Йехова е единствената, която е лесно достъпна и безплатна за хората. Обикновено растежът в броя на вестителите, говорещи тези езици, е много по-голям от средното за света. През последните години се полагат повече усилия за превеждане на Библията. През 2005 година превод на Новия свят беше на разположение, целият или части от него, на 56 езика. Само за 7 години обаче до 2012 година броят на езиците нарасна повече от 2 пъти, достигайки 117. Тогава какво да правим, ако в службата срещнем някого, който говори чужд език? Вероятно можем да научим няколко думи или просто увод на този език. И винаги можем да използваме пълноценно наличните помагала. Вестителите първо трябва да преценят дали могат да използват издание като брошурата «Добра новина за хората от всички народи» и на кой език. И след това да помогнат на човека, като му дадат да прочете отпечатаното послание. Освен това ги насърчаваме да посетят уебсайта. Там вече има файлове на много езици, които могат да бъдат отпечатани или свалени и може би веднага да бъдат дадени на домакина. Винаги е интересно да се види колко изненадан е човек, когато на следващия или дори на същия ден вестителят се върне и му даде нещо на собствения му език. Като попълниш формуляра, моля проследи проявения интерес относно хора, говорещи друг език, може да бъде уредено да ги посети някой, който говори езика им. Тези посещения се координират от местния клон. Добро утро! Добро утро! Имах много хубав разговор. Ще изпратиш ли това? С удоволствие. Чудесно. Някои вестители правят допълнителна стъпка, започвайки да учат друг език, като се записват на курсове, организирани от отделните клонове. Тези вестители учат китайски, за да разговарят с нарастващата китайска общност там, където живеят, в Ню Джерси, САЩ. Курсът ми дава увереност повече да говоря езика в службата. Вместо бързо да минавам на английски и да се извинявам, че не знам добре китайски, съм потикната да упражнявам онова, което учим в клас, в службата. Всъщност да го използвам, когато говоря с китайци. Един от принципите на езиковия курс е материалът да се приложи възможно най-скоро в службата. Обикновено учениците виждат бързи резултати. Още на първата врата в китайския район, хората бяха толкова впечатлени, че се опитваме да научим китайски, че веднага ни поканиха. Хората идват на събрание само като им дадем покана. Много е приятно да се види вълнението им. Питат ни защо учим китайски, защо се опитваме да научим такъв труден език. И като им кажем, че искаме да говорим за Библията и че искаме хората да знаят хубавите неща, записани в нея, са много заинтригувани. Когато охотно даваш от себе си в района и виждаш положителния отклик, това е чудесна награда. Пред някои, които знаят даден език сравнително добре, може да се отворят възможности да разширят службата си. Много вестители решават да служат в чуждоезиков район, като се преместват в друга страна. Хората в Еквадор отдавна извличат полза от проповедната дейност на онези, които са готови да служат там, където има нужда. В момента при нас служат около 600 чужденци от 23 страни. Има хора с различен произход и на различна възраст, дори такива, които са дошли тук с малките си деца. Младите използват силите си, за да ходят в труднодостъпни райони, пеша, на колело или с местния транспорт. По-възрастните укрепват сборовете с зрелостта си.
Всички те имат голям принос за растежа тук в Еквадор. Искахме да бъдем някъде, където службата е по-резултатна и хората откликват добре. Освен това, искахме да прекарваме повече време в службата. А поради икономически причини трябваше да работим много. След като се преместихме в страна с друга икономика, имаме повече време за службата. Бяхме в хубав сбор, но беше трудно да намерим изучавания. По това време имахме 7 старейшини. А като чуеш, че тук има сборове с 1 старейшина, с 0 старейшини и че може да правиш повече, си казваш, това е, точно това искаме. Проповедната служба в тези страни вероятно ще е много по-резултатна, отколкото в по-богатите страни, които те оставят. Службата е по-хубава. Преди нямах изучавания. Дори не съм си мечтал да имам. Но сега имам повторни посещения, изучавания и е много по-лесно. Ами повече хора са си вкъщи, искат да изучават, напредват и се покръстват. Понякога дори в същата година, в която започват да изучават. Само като пример за благословиите, които може да има човек. Един брат и жена му служиха тук 10 години. През това време броят на сборовете в града им се увеличи от 2 на 10. Той помогна за основаването на 5 от тях. През тези 10 години с съпругата му помагаха средно на 2 души на година да стигнат до покръстване. Семействата с деца виждат огромна полза и то не само за службата. Една причина да направим това беше да обърнем повече внимание на децата си, като ги възпитаваме в истината. Осъзнахме, че нямаме време за губене. Затова положихме усилия да променим нещата, за да помогнем на децата си да растат силни в истината. Най-важното е, че имаме време като семейство. Прекарваме повече време в службата и повече си почиваме заедно. Много е хубаво. А и Дрю постигна голям напредък, откакто сме тук. И преди имаше духовни цели, но сега казва, че иска да отиде в Бетел, да бъде мисионерка и само преди няколко месеца се покръсти. Така че тя се е хванала здраво за истината. Това е най-голямата благословия за нас, да виждаме как напредва. Да съм част от всичко това, всички тези изучавания. Мама и татко имат много хубави изучавания. Наистина е приятно. Не се стремим към материални неща и явно в Божието царство няма да се стремим към кариера, а към вършенето на онова, което Йехова ни казва. Щастливи сме, семейството ни е обединено, животът ни има смисъл. Но има и някои предизвикателства. Работата тук е много повече. Нали за това се казва, че нуждата е по-голяма. Има повече работа в сборовете, с братята и дори в проповедната служба. Ходиш много пеша, понякога километри и физически си уморен. Но имаш повече радост, защото знаеш, че използваш живота си така, както трябва, така, както е било замислено. Като цяло, това е по-добър начин на живот. Не съжаляваме за нищо. Тук е мястото ни. Забележителното в преводаческата работа е, че показва любовта на Йехова към всеки човек. Езикът разделя хората и още от времето на Вавилонската кула по света е имало много разделения. Но чистият език на библейската истина обединява Божия народ. Свидетелите на Йехова са напълно различни от всяка друга организация. Това е така, защото имаме всички тези доброволци, които превеждат и предават посланието на други езици, за да имаме едно и също разбиране, една и съща цел и всички да се покланяме на един и същи Бог – Йехова.